Евроелит Мебел ви предлага нови модели секции за телевизор. Секцията се състои от 3 отделни модула с 2 шкафа и 5 чекмеджета. С LED светлина и дистанционно управление за LED светлината. Широко място има за TV. 1477 лева е цената на секция 31. Номер 31 за 1477 лева. Имаме нови камини. Декоративна електрическа камина с дистанционно управление и ефект на истински пламък. С Bluetooth връзка с телефон и вграждане на тон колони. Може да слушате музика с дистанционно управление. 577 лева е цената на горните камини. Долната камина е по-широка на 870 лева. 870 лева. Бюфети за трапезария с комплект 2 огледала. Шкаф витрина с бюфета на цената 770 лева. С витриния и 2 огледала. Бюфети с едно огледало, 2 чекмеджета и 2 шкафа на цената 697 лева. Номер 35 е с едно огледало. Ти виж, секция е това. С 2 чекмеджета, 2 шкафа, електрическа камина с дистанционно управление. Това е дистанционното с ефект на истински пламък с Bluetooth връзка на цената от 997 лева. Има широко място за телевизор. Секция TV номер 33 с дистанционно управление 1297 лева е. Номер 33 с дистанционно управление Bluetooth устройство. Имаме TV шкафове с дистанционно управление на цената от 477 лева. Bluetooth устройство. Електрическа камина, дистанционно управление.